колелето, то се трудни, никой вика не пипа. И верно, келимите си седеха, защото трябваше да освободим багажник. Викаме да ето, нали така? Което където и ще да го оставиш, ще там ще го намериш. И тук детския. Някоя чистачка, която играе в някой склад. Здравей, че ти го няма, И тя го намери. гледаш камерите и забелязват къде са ти го преместили. Защото има голяма с Ралица и Райче. Това беше най-дъждовното ми. Първи до 10 юни ни валя всички се по няколко пъти, с изключение на последния ден. Ама поне по два пъти на ден валяше. Брой така се изсипва с гърмове, трясъци, температура обаче. Та ние ходим по 2-3 пъти го влажим обратно. С едно надуваемо чудовище.